времето спира. За да вземем една Доставка. за да вземем една топ екон. Това с улицата. Както иде. И сега... Ами икон да се каже. И сега както сонце продължава. Ние сме на улица Карев град. Или по-скоро Николов град, защото аз съм по-скоро. Да. Има проблеми с мозъка. Аз съм на 18, но имам проблем с мозъка. Виждаме един курчак. Виждаме един курчак, така може да го видим. Той е по-сипади. Те изпросиха малко пари. Да, и той е малко голям, просто винаги идва по нея ми запомня къщата, винаги идва по нея да плащи, но какво дори при бракотетни, а не при бракотетни, при блатни. Нали? Всеки ден идва. Да, той няма брат. Има бътъп. Имам двама блатева. Ти нали не ти не вече излечен заредно? Имаше един тъп кошар. Не. Аре,